Уважаеми зрители, скъпи приятели, днес на гост ни е господин Иван Димитров, областен представител на политическа партия Пряка демокрация. Намираме се във времето на избори на много партии и естествено, както всички ние знаем, всяка партия е номер едно. Тя ще извърши най-добрата промяна и изобщо тя ще предложи на своите избиратели просперитет. Сега, в конкретния случай обаче, политическа партия Пряка демокрация е едно наистина много интересно явление, защото партията не само, че иска да промени нещата към по-добро, но и основът, нейната основа е, че тя иска да промени всъщност политическата система, която според партия Пряка демокрация е в основата на, как да кажем, на съвременната безисходица, в която всички ние и в България, че и по света сме изпаднали. Ето защо ще разгледаме подробно политическата платформа на Пряка демокрация и ще поговорим с господин Иван Димитров за същността на тази партия. Здравейте, господин Димитров! Здравейте! Много се радвам, че приехте нашата покана. Наистина сме в изборно време, макар че още не са стартирали официално предизборните кампании. Това ще стане на 11 юли. До тогава все още имаме по-голяма свобода да си говорим както трябва. Не че след това няма да имаме, но знаете, че влизат и други медийни правила в сила. Така, в самото начало вие ми дадохте, ето това е уважаеми зрители, платформата на партия Пряка демокрация, една малка книжка, която се чете много бързо и много лесно. Вие ми дадохте тази платформа, само че сега аз ви предлагам да обърнем нещата. Не вие да изпитвате мене, а аз да изпитвам вас. Нямате нищо против, нали? С удоволствие. Скъпи приятели, само акцентите ще ви зачета. Какво цели партията? Основно, възстановяване на справедливостта в обществото, постигане на възможност за всички българи, справяне с организираната и битовата престъпност, връщане към възрожденската мечта за образован, просветен и културен народ, драстично подобряване на здравословния статус на всички българи, възраждане на западналите и обезлюдени райони, и ако всички тези точки до момента ви се струват клишета или неща, които сте чували от абсолютно всички играчи, сега идваме и до най-интересното – поставяне управлението на държавата на съвършено нови основи чрез внедряването на пряката демокрация. Господин Димитров, защо пряка демокрация? Каква демокрация имаме ние в момента? Значи в момента, реално погледнато, ние имаме една представителна демокрация. Представителна демокрация? Да, само думичката демокрация не означава, че реално политиката е такава. Какво означава представителната демокрация? Да го смелим това на нашите зрители. Реално един представител, да кажем в парламента, представлява огромен брой хора и след като веднъж бъде избран, точно, той общо взето започва да прави каквото той реши и хората, които са го избрали, вече не могат да влияят на неговите решения, поне в рамките на 4 години. Абсолютно. Това ли е живота, който водим в момента? Абсолютно правилно сте разбрали реално погледното какво е представителната, защото избираме един път на 4 години, нямаме възможност да влияем на тези хора по начина, по който да ги контролираме или да изискваме от тях това, което те, за това, за което те са гласували. Значи идеите, които са ги приложили, за да бъде избран този депутат или партия, фактически са били фарчащи. При нашата система, която ние предлагаме, която е коренно различна от представителната демокрация, фактически имаме народа да може да контролира, да влияе, както да избира, така и да отзовава не само депутати, не само партии, а реално погледнато законодатели, както и лица в съдебната система. Отделно и в изпълнителната на ниво МВР. Защо го казвам това и защо това нещо практически би станало? И защо идеята е такава? Въз основата на това, че в България много хора, и журналисти, и политици, и всеки един българин е политик, защото като седне на масата, той политиканства малко или много, а думичката политика и политици са мрази съответно,
но всички натискат на чуваемост и прозрачност. Точно това е, върху тази основа ние реално погледнато сме заложили нашите виждания. Реално погледнато, когато с новите технологии, което е абсолютно възможно, всичко стане прозрачно. В работата, в договорите, в отношенията, които се изграждат между партии, в парламент, в законодателна власт, в съдебна власт, дори и за МВР, реално хората, които гласуват един път на 4 години, сега ще имат възможността да го направят не един път, а няколко пъти, както и да влияят и да контролират тези неща. Когато те виждат за какво става въпрос и това не им харесва, имаме възможност, която можем да бъде дадена съвсем спокойно, те да променят нещата. Защо казвам да променят нещата и защо не един път? Значи, нашата политическа партия предлага програма, въз основа на която да имаме реално абсолютна независимост между властите. Ако партиите, като думичката партия, част от народа, една, която убеждава този част от народа да гласува за нея, излезе на политическата сцена и съответно за изборите, освен идея, предложи и Министерски съвет с програма, и тази програма в рамките на 4 години като изпълнителна власт трябва да се изпълнява. Не се ли изпълнява, народът има правото да го отзове. Тоест, ако ви разбирам правилно, още преди изборите партията да посочи един вид бъдещите си министри. Тоест, точно така, кабинета да знаят за кого точно... Кой ще изпълнява властта фактически. А не после избрахме ви, обаче вие що назначихте той или оня, така ли? Точно така. Другото, което е да не влияе само една личност, като сегашното, което имахме в близкото минало, диктатурата на партийния лидер, да го нарека. Такова нещо при нас е изключено. Няма как да стане. Или хората, реално погледнато, гласуват за лица, за партия, за идея и за програма. Това са един вид избори. Но същевременно с тези избори, нашето предложение за парламент, когато говорим, което е абсолютно различно от партиите, там да имаме мажоритарно гласуване. Парламента е законодателен. Парламента не може и не трябва да се влияе и да бъде партийно зависим. Това е нашето виждане. Трябва да бъде зависим от суверена. Суверена е народа, в крайна сметка. Съответно, и всичко прозрачно, когато се създават закони, когато реално погледнато обществено значими, народно значими закони, не бъдат харесани, да го нарека, или доказано добре представени, така че народът да разбере за какво става въпрос, този парламент да продължава да се влияе от народа, а не от партийните си виждания и така наречените олигарски или какви други там закончета, които се създаваха до този момент. Добре, а реално това, тази намеса на суверена на народа, гласуването, как го виждате, както до сега в момента с машини или онлайн, всеки от дома си или... Така, значи до този момент, реално погледнато, последният закон, който беше в 45-я парламент за машинно гласуване е прогресивен, но не е достатъчен. Значи, нашето виждане е, щом като можем с ПИК-код, да си проверяваме данъци, да правим други неща, телефони да се занимаваме, да си влизаме с авторизиране и каквото и да било, трябва да бъде издаден такъв паспорт, код, идентификационен номер на всеки един от гражданите в България, не само с който ще могат да гласуват и онлайн, и от разстояние, но съответно те ще имат реално прекия си достъп вместо така нареченото сега чипиране, ние нямаме желание да чипираме никой ни най-малко, а напротив, с издаване на такъв идентификационен код за всяка една личност с право на глас, ще можем да имаме пълното право да провеждаме и избори по този начин. Добре, за да обобщим нашето встъпление и да преминем напред, пряката демокрация, всъщност, която вие предлагате, е не само веднъж на 4 години народа да има право на глас и промяна, а това да се случва и по време на управлението по кардинално важни за населението въпроси. Абсолютно. И обаче, добре, аз искам да ви попитам тук, понеже и Тимът и Лиери на времето е имал някакви такива идеи, заради които е бил преследван от ФБР. В най-добрия случай, дори ако това нещо се случи, да си представим сега, има платформа, има вече гласуваме, променяме нещата, обаче смятате ли, че обществото и българско, и пък и човечеството е дораснало
наистина до този момент да поеме отговорност за собствените си действия. Защото представете си, примерно, 10 сутринта е. Излиза, да кажем, листата за гласуването, трябва да си дадем гласа, да помислим. Пък ние гледаме турско сериал, че пуснали сме си гала. Мислите ли, че сме дорасли да решаваме, да мислим, а не само да протестираме и да казваме, е, що го направили така? Това е било проблема в годините, не само в България, но за всяка една прогресивна идея в света. Ако започнем от времето, нали, на средновековието, на Ренесанса, да стигнем до Левски, дори Левски, идеите му също не са били достатъчно прогресивни за населението, което е било около него, така нареченото българско поробено население, и е било много трудно. Ние абсолютно напълно разбираме всичко това. Лично аз, може да се каже, че наблюдавам политиката и не съм бил политик, но съм се срещал с хора, които са имали абсолютно същите идеи, може би още преди 30 години. Наистина, приказката, който не го е страх, не влиза в гората, и знаем, че ще имаме... Който го е страх, не влиза в гората, а който не го е страх, ще излезе и знае, че ще има много противници, защото ще нарушим фактически идеите на тези, които са против народа, а ние сме за народа. Ако имаме подкрепата на народа, това е нормално и съответно народа и да наконтролира. Затова предлагаме идеята, че нещата би трябвало да се променят. Ако не мислим в момента за себе си, ние няма да можем да мислим и за децата си, за тяхното бъдеще, в крайна сметка. Така че ще стане, няма как да не стане. Може би ще мине много време, но ще стане. Аз вярвам в това. Моите съмишленици и съпартийци също вярват в това. Нашия идеолог, който направи партията, създаде я и съответно, нали, все още работим. И много от зрителите могат да намерят негови публикации, книги, които е писал, както и репортажи в предавания. Лицето е Петър Клисаров. Млад човек, по-млад от мене. Ще имам питам предвид, специално, че... имам специален въпрос за него. Добре. Вярвате, че и наистина е така. Пионери винаги трябва да има. Сега, да навлезем малко в детайли нещата, които предлага вашата партия, т.е. аз съм отбелязал нещата, които са различни от всичко останало и са щогоди революционни. Така, държавната, по относно държавната администрация, предлагате Народно събрание с 90 народни представители, Министерски съвет с 11 министерства, чието министри да бъдат обявени преди изборите, 7 областни управи, общинска администрация с не повече от 10 000 души и те пряко избираеми по общини. Тоест драстично намаляване на излишните чиновници, така ли? Абсолютно. И пряко избиране на общинските власти, което звучи много логично, между другото. Шерифите мислят, че така ги избират щатите. Хората знаят за кой патлак гласуват. Добре. Външни работи, няма да се спираме тук на детайли. Интересни са и аз бих се спирал там. Защо? Защото много хора в своето самосъзнание по външна политика до сега реално погледнато всички политически наследства, които имаме, са били влияни от чужди държави. Нашето виждане е не намеса на чуждите държави в политиката на държавата ни, първото, което е, и съответно много добри търговски отношения с цял свят. Без да ограничаваме изток, запад, юг, север или далечен изток. Това в последствие, може би, ако ще ми зададете въпроса, нали, за икономиката като цяло, ще ви поразкажа малко повече как би станало. И като казах, в народомислието борбата между Запада и Изтока в България е била постоянна от много години. Значи, нека да спрем да се борим на фили и на фоби поради причината, че България е една и в крайна сметка интереса на българина си е за България. Всеки друг интерес на фили и фоби са в интерес на тези други държави, за които те лобират. Да, лобиране може да има създадена държава, но по търговски сделки.
по това, което реално погледнато на България би донесло в икономиката и съответно за мощността на българа на повече. Добре, идеално е да си гледаме само нашия интерес. Всъщност всеки би трябвало това да прави. Сега, в сектор вътрешни работи, освен всички други неща, интересно предлагате извеждане на Националната следствена служба от подчинение на прокуратурата и въвеждане фигурата на съдя-следователя. Каква е тая фигура на съдя-следователя и на Националната следствена служба всъщност на кой ще се подчинява? Така, когато започнах още в началото да обясняваме независимостта на властите в България, значи, стигнахме до парламента, където ви обявихте, нали, за колко човека става въпрос, а аз принципът им на работа каква ще бъде. Можем да продължим и с съдебната власт. Съдебната власт също трябва да бъде абсолютно независима от всякакъв тип партии. Тя реално погледнато ще налага и ще прилага законите, взети от законодателя. Всички висши лица да бъдат пряко избирани, било то прокуратура, било Висш съдебен съвет, било то Конституционен съд, Апелативен съд и така наречената служба следствена, която ви казахте преди малко. Тези лица, реално погледнато, сами изграждат, но и сами отговарят пред народа какво ще се случва. Това, което няма да бъде секретна информация пред тях, е добре реално погледнато, технологиите им го позволяват да бъде публична или да имаме прозрачност, както в началото казах, чуваемост и прозрачност, нали, на нещата. Съответно, рамки, в които много от нещата трябва да се свършат във времето. Да няма така наречените до сега поистекала давност, много нарушения дори срещу народа, да бъдат заличавани или спирани, защото закона не така го искал. А в момента кой избира съдиите? Партиите. Така ли? Да. Тоест, уж независимите власти в представителната демокрация един друг се избират с надеждата да се контролират един друг. Това ли е всъщност? Така. Това е брънката, която реално погледнато най-много ще боли най-много хора, които сега са на власт или са били в статуквото до този момент. Да, да, да. Звучи логично, защото аз ако избирам, примерно, полицая, който да следи дали аз ще крада, нали, звучи логично да сме приятели с него, ако аз го избирам. Да, така е наистина. Добре, преминаваме напред. Отбрана. Така, нещо интересно прочетох тук. Определяне на правилния геостратегически противник по наша преценка, по преценка на пряка демокрация, т.е. много по-голяма вероятност е Турция, а не Русия, изработване на план Б в случай на разпадане на Европейския съюз. Значи вие, освен че предвиждате такова разпадане, залагате и предварително да се подготвим. Добре, ние като имаме ли ние някакъв противник в момента, че дори така сте го написали? Ами, значи в геополитическо положение България винаги е била мястото на раздора между изток, запад или юг. Нека да не забравяме, че в политиката и в последните изяви от южна страна имат претенции за влиянието си, което са имали допреди 150 години и повече. И фактически страх от Русия, от какво да имаме? Те да завземат. Те, ако тръгнат да завземат България, ще завземат цяла Европа, защото имат тези възможности и не дай се Боже да се случи. Ако Европа се разпадне, какво ще остане? Ще остане Вишеградската четворка, която може да стане шесторка съответно. На Балканите съответно нямаме никакъв съюз помежду си, тези, които сме били в отоманска владичество, робство, много хора го казват присъствие, и апетитите на южната ни съседка са точно за Балканите като цяло. Кой ще ни защити? Няма кой да ни защити. В момента добре, че сме в Европа и с НАТО. Крайна сметка, допреди 30 и няколко години бяхме във Варшавски договор и имахме една силна армия, която беше поддържана и подкрепена от този Варшавски договор и най-вече от Русия. В годините, реално погледнато, вече на демокрацията, но представител на демокрация, защото за мен това не е демокрация, честно казано, се стигнало до там да бъде унищожена армията ни. След като беше унищожена армията ни,
Реално погледнато, ние нямаме защита пряка. Можем да разчитаме на повече на ловците, които са 130 000 броя в България, отколкото на 25 000-та ни армия с демодернизираната ни техника. В какво качество и как се поддържа, дано да е добре, с хартийните самолетчета, които в момента си още са проекти, няма да бъдат. Там има много сложни неща, защо е избран точно, нали, F-16. Проблем огромен. Дори човек-специалист, летец, нашия президент Румен Радев го казва не един път. Защо не се избраха по-модерни и по-съвършени самолети, които щяха да бъдат много по-евтини. Съответно, не можем да си позволим това, което Турция си позволи, S-400 противоракетните установки от Русия, поради причината, че сме членове на НАТО, знаем и какви бяха сблъсъците между САЩ и Турция, но въпреки това Турция има една огромна армия, която е един огромен процент от НАТО. И Турция в крайна сметка, ако реши и няма кой да я спре, може да навземе. САЩ в момента има 4 бази и е един стопор. Русия съответно, нали, също би била стопор, ако имаме добри отношения. Или най-малкото, което ако имаме търговски отношения, които биха се нарушили в последствие. Търсим си независимостта. Да. Крайна сметка. Но когато говорим за отбрана, ние реално погледнато трябва да започнем да възстановяваме силата на българската армия в максимално отношение и да сме убедени сами за себе си, че тези средства не са хвърлени на вятъра. В тази връзка предлагате интересна реформа в отбраната по швейцарски модел, въвеждане на задължителна военна подготовка за всички млади мъже на възраст между 20 и 30 години, обаче това се случва ежегодно в продължение на 4 години, а след това два пъти през 3 години по 10-15 курсове за обучение, оръжие, униформи и така. Тоест, в рамките на 6-7 години, всяка година, кратки курсове по 2-3 седмици. Това ли е? Точно така. Какво имаме предвид? Много случаи има пръснати в нета с затворна пушка, където се казва, покажи го на приятела си, и ако той не знае какво е това, егате мъже. Принципно казано. Защо го казвам всичко това? Наистина, младото ни поколение, както и армията, и както отбранителната ни сила като народ, са унищожени. Желаем да ги възстановим. Желаем не само ловците, които знаят как да боравят с оръжие. Желаем не само бизнесмените, които имат по един пистолет на кръста си, а и дори не знаят, много от тях просто го носят като брошка или някакъв тип респект. Всички млади хора наистина да се научат да боравят с оръжие. Не дай се Боже да е нужно. Но и много мъдри хора са казали, по-добре да е така, когато искаш мир. Не казвам точните им думи, да не плагиатствам. Уважаеми зрители, дами и господа, вие гледате Попладне, обедният обзорен блок, пряко във Facebook Нова Варна и на новаварна.net. Разговарям с господин Иван Димитров, областен представител на партия Пряка демокрация. Продължаваме нашият разговор веднага след рекламите. Скъпи приятели, вие гледате Попладне, аз съм Иван Чешмеджиев, на гости. Днес ни е господин Иван Димитров, областен представител на политическа партия Пряка демокрация. Пряка демокрация, в която народът, населението, суверенът гласува много по-често отведнъж на 4 години и реално контролира работата на своите избраници. Така, господин Димитров, преминаваме към област финанси, много важна област, изначална, да кажем дори. Тук вие предлагате нещо наистина много интересно, което аз лично за пръв път чух, сериозно се замислих върху него и това звучи супер логично и супер бизнес ориентирано
Друг е въпроса какво ще мисли по въпроса КРИП. Нали така? Вие предлагате да има ударно инвестиране на държавата в няколко стратегически отрасли в конкуренция с съществуващите частни фирми. Това означава, скъпи приятели, че партия Пряка демокрация предвижда създаване на държавни фирми, както беше на времето в една друга система, които обаче да се конкурират с частниците на реалния пазар. Така както има вериги бензиностанции, примерно познати, да има и национална верига бензиностанции, която в такъв случай наистина ще може да контролира пазара и да, за да няма дисбаланси. Вие предлагате създаване на такива дружества в най-изконните области. Това е създаване на голяма търговска банка, национална застрахователна компания, електроразпределително дружество, телекомуникационна компания, верига супермаркети, верига бензиностанции. Не намирисва ли малко така на тоталитаризъм това? Ще ви обвинят, може би, някои прозападни наши зрители, ще кажат, това го знаем отпреди. В крайна сметка говорихме преди малко за сигурността на държавата като цяло. Какво означава всичко това? И както в идеите и целите, които ви прочетохте в началото, увеличаване за мощността на българина. Българина няма как да се увеличи за мощността, ако не говорим, че цените, които се контролират в момента на 98%, да кажа, да не са 100%, от частниците, а частниците са независими, как държавата може да го обещае това, а цените отиват на високо, заплатите отиват на никъде или се стопират? Това поне не го е показала реалността. Защо създаваме тези неща? Защото една нормална държава, ако има поне 10 до 15% собственост, може да се гарантира и сигурността, и изхранването, и енергозахранването, и всичко това, ако частника се откаже да предлага услугите. Един вид ние си правим застраховка на държавата и на хората в тая държава. Не можем да говорим за тоталитаризъм поради причината, че това, което ще бъде създадено, няма да бъде монопол, първото, което е. А напротив, това е борбата срещу монополите и холдингите, които в момента съществуват между частниците. Тоест, примерно, ако говорим в момента, както айде, защото е актуално бизнес, да кажем, с пилета, на пазара има 4 играчи, държавата прави собствена птице фирма, която участва заедно с тия частници, но и тя е играч. Точно това искате да кажете. Така се осъществява контрола. Точно така. На пазарен принцип, а не с директиви отгоре. Точно така. Ние нямаме желание да пипаме инициативата или частния бизнес и да правим национализации, за да можем да гарантираме сигурността на държавата, както преди малко казах. По-добре да го направим в конкурентна основа и реален конкурентен път, бъдещи посока, така че тези, които влязат в държавата, инвестират в държавата, няма да могат да се създават тяхните така наречени холдинги и монополизъм. Сега, ако забележите, елементарно го казвам, защото освен бензиностанции, говорим и за метанстанции, които са екологично чисти за екологията на нашата държава, метана преди известно време падна с огромен процент. Метана по бензиностанциите много малко се отрази. Същевременно за петрола, който беше над 100 долара на барел, падна на 50, на бензиностанциите също се отрази много малко. Или ако можем ние реално погледнато ще играем на големите пазари, ще можем реално погледнато с възможности, както една голяма фирма го прави, само че държавата ще бъде тази фирма, да контролираме реалния пазар, реалните цени. По света има различни цени, поради причината, че има някакъв тип реален контрол. Тук в България направо е анархия в нещата. Как може Kaufland, Lidl или Metro да продават цени по-високи на същия продукт при една държава на стандарт, примерно Великобритания, Германия и на други места, същата стока в България е с по-ниско качество и е с по-висока цена? Ето това искаме да премахнем. Добре.
По отношение на данъците смятате да увеличите с ДДС с 5 пункта до 25%, но това увеличение изцяло пък ще отива и ще го насочите за вноските за, за здравеопазване. И същевременно няма да има здравно осигуряване, няма да има вноски. Ще може ли да стане това? Сега, системата ни, която нали, е заложена, ще трябва да е преобразуваме в гледна точка на това, когато говорим за увеличаване, хората веднага подскачат, но трябва да разберат нещо различно. Значи, до този момент здравноосигурителната каса е била на екрана на скандалите, отнемане на средства от бюджет да се попълват при нея. В крайна сметка търговски дружества са нашите болници, лекари. Цялата ни медицина стана търговска или хората ни реално погледнато станаха стока в това отношение. Искаме това нещо да го примахнем. Защо? Защото искаме да бъде контролирано от Министерството, от програмата на хората с дирекция. Където тези пари, които ви казваме за увеличение на 25% или 5% да се заделят само за здравеопазване, ще бъдат контролирани от тази дирекция и ще бъдат абсолютно независими и ще бъдат наложени там единствено за здраве. Съответно, казах по-рано, нали, на основата на прозрачност всички договори с болници, с лекари, с здравни, хора, служби. Здравни служби, каквото и да било, ще бъдат абсолютно предложени и показани на хората, така че те да могат да са наясно къде, в кой момент, какво се дава, какво се взима, какво могат те самите като хора да получат, което е много важно. Другото, което е, ние казваме 25% увеличение нали, на ДДС, но това са в повечето случаи само за тези не толкова необходими продукти, които реално погледнато като автомобили, нови автомобили или каквото и да било по-едър бизнес. Ако говорим за детски храни, за хляб и за това, което е нормалното за изхранването и за нормално семейните нужди, където хвърляме немалко средства, там има виждане да се намалят ДДС-то. Едното към другото няма да се компенсира чак толкова много, защото себестойността, примерно на един хляб и 20 стотинки ДДС или нещо от този род, няма да компенсира, примерно, един автомобил или няколко автомобила или каквото и да е в високотехнологични среди или неща, които там цените отиват вече на много по-високо ДДС. Другото, което е, бюджета като бюджет ще бъде изработен от нашите експерти, както и от експерти, дадени от самия народ. Защо казвам това нещо? Защото ние предлагаме не само партийни лидери да излязат на сцената и в парламента за сега на тези избори. Ние предлагаме реално хората да предложат от средите си авторитетни хора, не обвързани с миналото, с статуквото, с държавна сигурност, с служби, които са работили против народа. Чисти млади хора. Имаме немалко, но те са били точно такива и като мене, който едно време мразих политиката и не исках да се занимавам с политика. Но не можем да оставим всичко това така, защото виждаме на къде отиват нещата. Млади хора, казвате, в областта на образованието предвиждате редуциране на държавните университети до 7, но пък те да покрият целия спектър от знания, редуциране на досегашните около 230 000 студенти по държавна поръчка до не повече от 100 000-120 000. Тук дори споменавате, че така огромния брой студенти държавна поръчка всъщност е начин за прикриване на младежката безработица. Значи и вие горе-долу като известния български учител Теодосий Спасов смятате, че ни трябват по-малко университети и мозъци, но пък качествени, защото в момента абсолютно е раздут балона. Естествено, да. Значи университетите се превърнаха както и нашите болници в търговски дружества. Но това не е само в университети, това е в образованието като цяло. Учителите пишат тройка на ученици само и само да съществуват дадени учила, за да могат да получават субсидии. Както и много партии в момента, реално погледнато се натискат да влязат в парламента и до там.
Казвам го, защото ние търсихме обединение с много хора, които смятаме, че имат виждане като нас, но той ще бъде в последствие, ще го обясня. Сега говорим за образованието. Целта на образованието ни е наистина повишаване на качеството. И съответно да възвърнем този възрожденски дух, който го имаше в предишни години и желанието на хората наистина да станат по-знаещи, по-можещи. Това го доказа реално погледнато и ежедневието ни. Много хора от България, които излязаха да работят зад граница, просперираха, направиха много. Аз смятам, че с нашите програми тези хора биха проявили желание да се върнат, защото в рано или късен етап те пак ще се върнат в България. А в България това, което се създава в момента с дипломите, които се получават, къде качествени, къде не, имаме прекалено много студенти, които мият чинии на Запад. Имаме голяма част от вишистите ни, които продават по малки магазинчета или са създали някакъв дребен бизнес. Те реално погледнато не могат да се изявят в живота по начина, по който са мислили и са желали. Излизат от университета и пред тях една преграда. Имаме 220 000 държавна поръчка. Колко от тези 220 в държавните ни учреждения са влязли? Или пък предприятия, които са държавни, защото те са държавна поръчка, а отидат в частни предприятия. Какво правим? Защо се плаща това нещо от народа, от хората? За кого? След като те са стимулирани по един или друг начин. Или както имаше, нали, случая и скандала, просто да строим хотели на някой си зад граница? Няма смисъл. Това е нещо, което, нали, залагаме. Искаме да изчистим нещата и когато са изчистени, когато са видяни и с фактите можем да се докажем реално погледнато. Но мисля, че е абсолютно разумно наистина да направим възстановяване на образованието на младите хора. Така е. В област земеделие много интересни неща прочетах. През първия си мандат възнамерявате да възстановите 70 мъртви села, привличайки в тях средно по 500 души и изграждайки съвременни селско-стопански комплекси в 4 основни направления – зеленчукопроизводство, животновътство, консервна промишленост, хранителна и рибарство. Какви са тези селища? Какво точно ще се случва? Сега в момента реално имаме едно обезлюдяване на селата. Защо? Защото нямаме поминък. И другото, което е, Европейския съюз ни наложи много квоти и по този начин даде шанса само на крупните земевладелци да работят един вид в голяма степен повечето заради пазарите навънка, а съответно какво се случва в България? Хората изнемощяват. Принципът на това да възстановим селата е следния. Първото, което ние ще дадем тласък на много хора. Ако 50 милиона струва едно село с 500 къщи, с всичките му комуникации, с интернета, с машините, с сградите, изградените къщи с дворчета, където и децата да могат да си играят, тези хора в изградените места ще получат тези къщи, ако реално погледнато те работят минимум 20 години в сферата, за която са учили там. Продукциите им ще бъдат гарантирано изкупваеми. Защото създаваме съответно и търговски вериги, създаваме и друг начин, нали? Освен това сме отворени и има много неща с далечния изток за търговски пазари или за местата, където реално погледнато имат недостиг на храна. По стари изчисления, пък и нови, България е земя, която може да изхранва над 50 милиона души. А в крайна сметка ние живеем и 6 милиона. И в крайна сметка хората не са безработни и в крайна сметка хората са бедни. Защо да не го оправим този въпрос? Ами всички искаме това. Добре, преминаваме напред в областта на социалната политика. Само ще отбележа, повишаване на всички пенсии предвиждате с 60% за първия мандат и с още 60% през втория. Пенсионерите ще бъдат много доволни. Енергетиката е изключително важна област. Всичко във Вселената е борба за енергия. Така, тук чета, печалбите от енергетиката основно в държавната хазна. Къде са в момента основно печалбите от енергетиката? От джобовете на много други хора, но не и в държавната хазна.
т.е. на частните прекупвачи по веригата. Така не само, ли да го наречем? Не само частните прекупвачи, а и тяхните така наречени хора, които им вършат работата, които са получили комисионните, за да бъде свършена дадена работа. В годините винаги енергетиката е била много интересна, защото там има много пари, които реално погледнато обикновеният човек не може да разбере къде минават, как излизат и къде влизат. Но всички си плащаме точките, които вместо да намалят, те се увеличават постоянно. Плащаме си, господин Димитров, иначе го спират. Точно така. Значи, когато говорим за енергетика, не говорим само и за ток. Реално погледнато в енергетиката има събрани много неща, но специално ако говорим за тока, в крайна сметка, нека да направим един разчет какво представлява АЕЦ Козлодуй, колко мегават часа дава, тецовите какви са, колко дават, съответно, говорим за ВЕЦ-ове, за новите ни ветрогенератори, слънчевите ни панели и така нататък. Всичко събрано, в крайна сметка, какъв процент остава държавно участие и какъв процент е реално частното участие. Така че сам, ако човек в НЕТА ги има изнесени всички тези данни, може да си ги прощи, да не влизам в дълбочина и да губим време, би направил една реална, как да го нарека, визуална, реална представа парите къде са. И защо? Тоест, вие за драстично ще промените това с накланяне на везните. Естествено, значи след като много от нещата са на тази земя, на която реално погледнато има много пролята българска кръв и народа си е дал всичко за да го има и за да се нарича свободен народ, той трябва да консумира от всичките блага на земята, в която живее. Като започнем с земеделие, минахме на енергетика, има и много други неща, които можем да предложим, така че и хората да станат доволни. Ами ето едно нещо, което също предлагате, болна тема, особено по скъпото ни родно Черноморие. Туризмът. Предлагате национализиране на земята и инфраструктурата на големите морски и планински курорти с цел контрол върху тяхното развитие и хармонизиране на околното пространство. Значи Златни пясъци, Слънчев бряг, Боровец, стига толкова чурбаджи, които скубят и, нали, и дърпат, държавата си взима владението и става един голям комплекс. Така ли да го разбирам? Не е точно така. Ситуацията е следната. Тези комплекси в момента са частна собственост в голямата си част. Земята, в крайна сметка, се остана българска. Аз, тъй като имах взаимоотношения на Златни пясъци и помня много добре, след като приватизирахме един хотел преди години, държавното дружество тогава Златни пясъци ни предлагаше да се закупим земята. Много от собствениците закупиха. Но има много места, където дружествата все още са собственици на тези земи. Продължава реално погледнато изграждането на бетонни градове. Продължава, да. Всеки ден го гледаме по новините. Продължава и за вземането на действените ни плажове. Така е. Продължава реално погледнато изсичането на много гори. Съответно и туризма в планинския туризъм, нали, като цяло. Защото земята всъщност е частна и хората правят каквото си искат на нея, така ли? Една част е частна, но тази, която реално погледнато отговаря за пътната инфраструктура, за телекомуникационната инфраструктура, къде е частна, къде е държавна, къде не се знае на кого е. Съответно, пречиствателни станции и така нататък. Това са на дружества, където държавата има участие. Фактически, както се случи и с Българската банка за развитие вчера четах, българското участие вече е 100% национално. Така и с тези дружества, където има частно участие, просто да бъде изкупено от тях. Това не означава национализирането, което се е случило едно време в комунизма. Значи, говорим за национализиране от гледна точка на това да регулираме и да постигнем нещата по начина, по който да спрем това, как да го нарека, за мен е просто трудно, нали, като дума, как да го кажа, защото и отвътре ме боли,
тъй като съм бил в туризма, какво беше едно време Златни пясъци, какво беше Слънчев бряг и как всичко това се преобърна и как всичко това реално погледнато излезе от банките и от нашите спестявания. Как реално погледнато и 97-а година на нашите деца спестяванията се унищожиха, а в крайна сметка влязаха точно в едни такива комплекси, които дори не приличат на това, което трябва да бъде за туризма. Слънчев бряг, погледнете на какво се обърна. Един курорт, който е бил предпочитан от младите хора едно време, наистина, но не в темата за наркотици, проституция и други неща. Златни пясъци, място, където идваха богатите западни туристи едно време. Какво стана в момента? Пионерски лагер за много от източните ни държави. Източните държави, които са ни в приятелски отношения. Значи Украина и Русия едно време си пращаха децата не само на Камче, но и тук, на Златни пясъци. Това да. Нещо фактически не носи печалба и просперитет не само за, защото познавам много хотелери, не само за тях, но не носи печалба и за държавата. След като частника не може да печели, държавата не може да печели. След като държавата не може да печели и хората, които искат тая държава, живеят тая държава и те няма как да печелят. Значи трябва да се променят нещата. Нещата ще се променят в взаимно съгласие, вярвам, с частниците. Не искам да се поставя въпроса, че национализирането ще бъде по начина така, че частника да бъде реално погледнато ощетен. Доколкото правилно ви разбирам, те са също част от народа. Той ще бъде още повече пазарно стимулиран. Реално погледнато, всеки един частник, всяка една група, всеки един бранш, това са хора, част от народа. А ние казваме от народа за народа. Така, от народа за народа, имате нещо, което наистина аз адмирирам с два палеца и една идея, която аз съм срещал и в други програми, които не са политически, а са чисто социални, окултни и духовни. А през първия мандат, ако спечелите, разбирате, възнамерявате да осигурите за всички пенсионери безплатно всеки ден по едно хлебче от Лимец, кофичка кисело мляко и литър минерална вода. Това означава да помогнем наистина на най-бедните, на тези, които на социално слабите. Изпитват трудност със собствената си прехрана. Точно така, на социално слабите. Значи България, реално погледнато, се случиха неща да срещнем някой учител или учителка, зарязани от семейството си, или на други възрастни хора, които са нямали възможността или по някакъв друг начин не са успели. Тъй като, примерно, сега в момента пенсията на нормален мъж и жена в рамките на 300 и няколко лева има собственост някаква, децата му ги няма, или пък са го изоставили, или е нямал деца. Докъде се стига? Какво може да постигне? Има лекарства между 50 и 100 лева, примерно, ако е болен. Електроенергията е минимум 100-150 лева. Еми тя, реално погледнато, цялата пенсия замина. Освен това, че храна може да се дават на такъв тип, но тази храна трябва да излезе от някъде. Тя ще излезе от там, откъдето реално погледнато ние заговорихме и малко по-рано, тези села, които ще правят производство, ще обработват земята, ще хранят животни, могат да хранят реално погледнато не само България, ами много държави, където нали, в търговията може да се насочат нещата за консерви било. Това, което беше едно време, ние си изнасяхме реално погледнато консервите за Русия, оттам получавахме други неща. Така беше, да. И не само за Русия. Да. Изнасяхме там, където нямаше плодове, зеленчуци и храна, изнасяхме здраво. Така, сега се ограничихме малко или много, значи квотите на Европа са си квоти на Европа. Пазара там ние можем да го увеличим, до където ни позволяват квотите, да кажем. Но можем да правим преговори за тези квоти, когато имаме реална производство, реална продукция. Но никой не нас спира да правим търговия с останалия свят, което е много важно. Разбира се. Уважаеми зрители, разговаряме с господин Иван Димитров, представител на политическа партия Пряка демокрация. Господин Димитров, кога е създадена партията? Партията е създадена преди повече от 10 години.
На кои избори сте се явявали? На всичките до сега? Господин Клисаров се явявал за кандидат кмет още по времето, когато избраха госпожа Фандъкова в София. Така че партията не е от вчера. Партията е изградена въз основа на идеологията, която е в и платформата и програмата. Тази програма, както и платформата, ако мога да покажа, нали, това е по-дебелата книга, която е от 300 страници, а това, което господин Чешмеджиев показа, е кратката версия. В тази книга много практически и много подробно са описани вариантите и начините, по които могат да бъдат направени тези неща, до които сега в момента говорих. Бихте ли, в началото на разговора загаднахте и този момент, бихте ли се кооперирали с друга партия, били ли сте партия с друга партия? Да, на предните избори направихме една малка грешка, да го кажа. Повярвахме на една партия, която реално погледна, то не е партия, това е движение, на господин Димитър Савов, където обещаха, защото поискахме от народа, за да може народа да го даде тогава, нали, православие и какво беше, не се спомням. Участваха в предните избори, но в листите нашия адвокат, след като провери нещата, намерихме двама, които са били от държавна сигурност, което опорочава нашите идеи, реално погледнато да. Но като цяло сте готови за, и за съвместна дейност? Ние сме отворени. Понеже има формации, които категорично отказват каквито, затова ви питам. Ние сме отворени да работим с всички, които реално погледнато сега са нямали допир до статуквото и властта. Говорим за хора, които, значи, възраждане, ако вземем, това са, може да кажа, не точно крайно леви, но клюнат и може би те ще се коалират с леви партии. Ние сме, тъй като в средата, както леви, така и десни, нашата социална програма в много случаи е много лява, но съответно сме и крайно десни пък в отношенията за бизнеса, ако говорим като цяло. Не можем да кажем, че сме точно от центъра, защото нашите виждания са много различни от това, което е било до сега, и затова промяната ни на политическата система като цяло не може да се каже, че е център. Но сме отворени, както и за Демократична България, примерно, която до сега участваха до някъде в и се отделиха, тъй като аз имам виждане от преди години, още с създаването на СДС. Може би те пък, нали, клонят малко повече на Запад. И ако, не дай се Боже, им направим някакъв тип по средата, така че да сближим идеите на леви и на десни, които са сега по-известни като партия. А от другите формации, които са по-малките, са създадени много така наречените клубни или местни. Или добре, пък, да ги оставим. Най-различни, да, организации. Има интересен момент, извинете, че въпрекусвам. Примерно, нали, има едно алтернативно на нашето движение за пряка, нали, пряка демокрация, които наричат, нали, нещата си инструменти на свободата. Това е Директ демокрация 21, които реално погледнато хем не се явяват като конкуренти, хем в крайна сметка, нали, имат добри идеи, имат, нали, съприкосновения с нас в много неща, единомислие в много неща, но в крайна сметка ние не се интересуваме единствено и само от това идеите да бъдат изкарани като на демагози. Ние се интересуваме от практическото приложение. Значи практическа програма на тези хора, които мислят като нас, а ние можем да им я предложим, с тях бихме направили съответно. Нали. Не искаме просто те да кажат, както, нали, имахме и такива случаи. Срещаме се с много лидери или администратори или хора активни, и усещаме, че в един момент те се домогват до властта, колкото да се включат във властта. Е, нямаме желание с такива хора да работим. Да. Честно да ви кажа. Еми да, то никой няма. Значи предпочитаме да работим наистина хората, които ни ги представят. И пак заявявам на зрителите, дайте хора, за да работим с вас заедно и вие да сте директно във властта, както искаме не само ние, ами и вие. Така.
Така, уважаеми зрители, бъдете хора, дайте хора. Господин Димитров, в началото на нашия разговор, вече сме към края. Казахте, на времето не мислех, че ще се занимавам с политика, въпреки че изглеждате така, изглеждате в един политически вид с това хубаво сако и риза. Сега обаче ще ви питам, вие сте цял живот, така да сте кажа, сте първи морски офицер в пасажерския флот, т.е. Е, не съм цял живот. Честно казвам, аз също тръгнах от нулата. Бил съм... Но цял живот сте били моряк? По-голямата част от живота си, да. Къде е по-трудно? Във водата или на брега? На брега, да ви кажа, честно ми е по-трудно. Така ли? Да. Значи, когато... Аз съм и водолаз, а пък под вода се чувствам още по-добре. Заради тишината ли? Може да се каже. И това, че разчитам единствено на себе си. Добре, ще ви питам в такъв случай, след толкова богата практика, няма да ви питам къде сте ходил, къде не сте ходил по света? Ами не съм ходил в Монголия, защото няма море. Да, ама в Швейцария сте ходили и там няма море. Минавал съм, за Европа съм обикалял с автомобил, минавал съм оттам... Макар и за кратко. Добре, всеки един човек, един мъж има една история, която най-често разправя на деца, на внуци, на приятели. Коя е историята, която най-често разправяш? Ами да ви кажа, от ходенията. Да ви кажа честно, тъй като имам повече от 10 околосветски плавания, а пък това, че съм бил в България много за кратък период, реално съм пенсионер от преди 2 години, а от 2001 година съм постоянно фактически на море почти. Историите са много. Не мога специално да кажа дадена история, която така да ме е впечатлила, че значи, когато седнем и започнем на маса да си говорим истории, дори на лицата съм говорил много пъти, които вече са големи, много са историите, не една. Добре. Какво... Които са ме учили и са ме изграждали. Това ще я попитам сега. Какво сте разбрали от световните си пътешествия? След толкова много държави, толкова много обиколки. Пак сте тук. Борите да. Се за род, за родина. Какво сте разбрали от света? Света разбрах едно. Много хора разчитат на парите, но не парите са самата истина, в която човек трябва да разчита. Значи, в моя живот имам няколко издигания на по-високо и съответно падане и под нулата. Това, което нали, казахте като история, бил съм с да нямам 50 стотинки да дам на дъщеря ми да отиде на училище. Съответно, пак съм имал възможности и никога не съм се борил за много високи. Значи, тези, които се борят за много високи постои, за много високи нива, това са така наречените харизматични хора, които имат или положителни, или отрицателни сили да ги борят нагоре. Работил съм с хора с повече от 50 националности. Обиколил съм, както ви казах, няколко пъти света. Нормалните хора, жизнените хора, които имат и по-дългък живот, физически по-дълъг живот, те не се товарят с нещата, които реално погледнато политика, бизнес или каквото и да било като нерви товари нещата. Хората навсякъде са почти еднакви. Религиите са почти еднакви. Дисциплината е различна. Там е истината, че дисциплината, която е зародена от може би израстването, първите 7 години, както му казваме в България, в различния тип свят и хора, е различен. Някъде тази дисциплина им дава голям възход. Голям възход и на държавата, голям възход в личното изграждане като личности и на хората. Умеят да слушат, умеят да прилагат изслушаното, умеят да различават и да вярват, защото могат да слушат. Защо обичате Варна? Първото, което е, съм роден във Варна. Второто, майка ми и баща ми са варненци. Аз не съм от приходящите семейства във Варна, а родът ми е доста стар.
Старата ми къща е строена още 32-а година, която е била втора или трета къща на семейството. Дядо ми е построил, а моите прадядовци също са живели във Варна. Наистина като история мога да говоря много, свързано ми е било семейството както с тези комунисти, които са били преди 9 септември. Има история дори едно от имената на дядо ми на пантеона. Съответно пък от друга страна, дядо ми, на който съм кръстен, е съден от Народен съд. И баба ми винаги имаше приказката, аз каза, преди 9 хорих по затворите заради баща си, след 9 заради мъжа си. Така че семейството ми е много, но е българско семейство. В крайна сметка България е била винаги раздирана и променена, и в крайна сметка народът е страдал заради политическите интриги, където са месели чужди държави. Затова искам чужди държави да не се месят. България се е за българите и в крайна сметка да избегнем и да забравим всичко лошо, което е минало. Благодаря ви. Благодаря ви за този хубав разговор. Желая ви успех и просперитет и за вас, и за всички нас. Скъпи приятели, уважаеми зрители, на гости ми беше господин Иван Димитров, областен представител на политическа партия Пряка демокрация. Аз съм Иван Чешмеджиев, а вие гледате обзорният обеден блок по Пладне. Пряко във Facebook Нова Варна и на новаварна.net всеки ден от понеделник до петък, точно в 12 на обед по Пладне. Гледайте ни и утре, вторник, когато на гости ще ни бъде Илин Димитров, председател на Варненската туристическа камара. Желая ви успешна седмица и хубав следобед!